02 814 2111. Това е телефона за връзка с предаването България днес. Ние продължаваме напред с инициативата Паркирал си като идиот, която набира все по-голяма популярност в страната. Как в Пловдив по един възпитан начин можем да покажем, че се възмущаваме от шофьорите, които паркират неправилно? Това ще разберем сега от Борислав Бараков, наш гост. Здравейте! Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители! Инициативата се зароди общо взето година назад, а самата идея за лепене на стикери на стъклата на нарушителите е взаимствахме от Русия, като нашата цел реално е да по някакъв начин да превъзпитаме хората, които паркират неправилно. Не искаме да има агресия, не искаме да се конфронтираме с тях, а просто превантивно възпитателна цел. Идеята на нашата група, между другото, искам да призова всички, които имат желание да участват в нашата инициатива, да помогнат по някакъв начин, или дори само с участие. Групата е паркирал като идиот Пловдив. Нека да подадат заявка, ще бъдат приети, няма никакви проблеми. Има ли доброволци, които имат желание да участват в тази инициатива? Има. Да, има за сега. Общо взето хората, които участват, са малко на брой, но за сметка на това будни. Повечето коментират, повечето имат желание да участват, но най-вероятно по някакъв начин се страхуват от... От какво се страхуват? От агресивни шофьори ли, които са недоволни от това, че им лепите такива стикери? Стикери, да. Имало ли е такава ситуация? Изпадали ли сте на такива шофьори? Ами, хората се страхуват, то може да не се каже точно страх, но по принцип се боят да се покажат пред обществеността, понеже все пак това е някаква публична акция, колкото и да, нали, това, което ние осъществяваме, колкото и да си комуникираме през социалните мрежи, идва един момент, когато трябва да излезем лице в лице с нарушителя. Имало е случаи за щастие, без никакви последствия. Все пак стремим се да сме повече от един човек. Нали, Кажете ми, много ми са интересни ситуациите, да, в които сте виждали неправилно паркирали шофьори. Какви са ситуациите? Как паркират? Паркират по най-различен начин. Значи, основното, което реално най-често нарушение, което така установяваме, е паркиране на место за хора с увреждания, без да има необходимия стикер, съответно без да е обозначен автомобила. Там вече по-наглото паркиране в този случай е спрял на две места, нали, заел две места с един автомобил. Дори миналото година имахме случай, три места беше застанал напречно. Сигурно скъпа кола е имала и си я Да, скъпа беше, няма да казвам марката, скъпа беше. На пешеходни пътеки, може би, е другия чест момент. На мен лично, аз съм пешеходец, но ми прави впечатление, че много често пред пешеходна пътека, например, се спират шофьорите. Абсолютно сте права. На пешеходни пътеки, може би, това е второто така нарушение, което най-често извършват нашите уважаеми водачи. На пешеходна пътека, като най-често на пешеходна пътека е спирането е обикновено с аварийни на аварийки включени, което означава, че по най-бързия начин ще се изнесем. Само че през това време, като вас пешеходци, като нали всички сме пешеходци или пък майки с колички, няма как да преминат. Следващото, което мога така да в градация да го кажа, като най-често нарушение е спиране също в зелените площи, което за мен е абсолютно недопустимо. Много е просто. Ние по някакъв начин даваме пари на съответните фирми или организации, за да... Плащаме си данъците. Да, плащаме си данъците, за да съществуват тези зелени площи, а пък всъщност там отгоре паркират хора, които въобще не обръщат внимание, че газа тревата и след това трябва нови санкции. Какво ви е правило впечатление? Може би не е хубаво така да делим, но жените шофьори или мъжете шофьори по-често не спазват тези правила? По-често мъжете. Не спазват да, правилата. По-често, за съжаление, мъжете. Има ли такива, които като им направите забележка, всъщност разбират грешката си, извиняват се? Да. Приветстват има акцията? За сега мога да кажа, че чак да приветстват акцията не, но хора, които като им се направи забележка, си преместват автомобила или така, нали, разбират грешката си общо взето, има. Има даже онзи ден на една пешеходна пътека беше справен един господин на аварийни.
и аз така бях сам. И показах му стикерчето и му просто го помолих да си премести автомобила. В това в същото време една майка с дете се опитваше да скачи през тротуара, през бордюра, малко трудно. Разбрам общо за човека, дръпна си автомобила. Понеже аз ви признах, че съм пешеходец, но много често съм виждала пешеходци, които неправилно пресичат. Такава акция има ли? Вижте, сега вие предполагам разбирате, че все още ние прохождаме в тази наша инициатива, но моята идея, така като инициатор на всичко това е да се борим по някакъв си наш начин цивилизован, нали, пак повтарям, без никаква агресия, без никаква конфронтация, не само с неправилно паркиралите, които са абсолютно навсякъде в нашия град, а и с всички останали нарушения на закона за движение по пътищата. Неправилно пресичате пешеходци или неспазване на знаци, на светофари, много често минават на червени. Тук не трябва ли да работите така в по-близки контакти с институциите, които следят подобни нарушения? Или на този етап сте само като... За сега сме сами, но предполагам, че няма може да може да дадете едно рамо на служителите на реда, които ние следят това. Искам да използвам възможността от тук от вашия ефир да ги призова тях, пък и ние от наша страна сме готови на абсолютно съвместни действия. Вие шофирате ли един последен въпрос? Абсолютно, да. Шофирате да. И за вас лично не е проблем да си спреш на правилното място? И до сега нямам нарушения, нямам проблеми. Мога да кажа от 94-та година слагам колан, например. Вие сте шофьор за пример. Благодаря ви много. Така да сте все така ентусиазиран и активен. И ще видим как се развива по-нататък акцията. Дано да са по-малко хората, които се опитват да паркират като идиоти, поне в Пловдив. Благодаря ви за разговора. Мерси на вас. Напред.